Свикнали сте да живеете с болка? Тя е станала част от ежедневието ви, безсънни нощи от болки и каквото и да правите, тя не отшумява. Останете с нас, за да премахнете болката завинаги. Болката не е нормално състояние. Тя е сигнал, че в организма ви е настъпил функционално или структурно нарушение. Първо, болка, която не отшумява. Ако болката ви продължава седмици, въпреки почивка и прием на медикаменти, това е сигнал, че тялото ви има нужда от целенасочена терапия, а не само от временно облегчение. Второ, ограничена подвижност или скованост. Когато започнете да усещате, че дадено движение вече не е толкова свободно, това често е знак за проблем в мускулите, ставите или двигателния апарат. Трето, повтарящи се болка на едно и също място. Много хора свикват да живеят с болка, която се появява и отшумява, и я приемат за нещо нормално. Но когато тя се връща отново и отново, това често е признак за претоварване, мускулен дисбаланс и неправилен двигателен модел. Колкото по-рано се установи причината за болката, толкова по-бързо и ефективно е възстановяването. Ако разпознавате някои от тези симптоми, не ги пренебрегвайте. В център Кинезио Лайф град Стара Загора ще открием причината за проблема. Свържете се с нас за живот без болка.